Ето някои топ храни, които могат да допренесат за здрава и блестяща кожа. На първо място това са мазните риби. Мазните риби, като сьомга и скумрия, са богати на омега-3 масни киселини, които могат да подхранят и хидратират кожата. На второ място това е авокадото. Той е добър източник на здравословни мазнини, витамини, като витамин Е и антиоксиданти, които насърчават здравето и хидратацията на кожата. На трето място това са сладките картофи. Те са пълни с бета-каротин, хранително вещество, което се превръща в витамин А в тялото. Витамин А е от съществено значение за здравата кожа и може да допринесе за по-хубав тен. Следващото нещо това са горските плодове. Плодове като ягоди, боровинки и капини са с високо съдържание на антиоксиданти, които предпазват кожата от увреждане, причинено от свободните радикали и помагат за поддържане на производството на колаген. Следваща храна това са доматите. Те съдържат ликопен, за който е доказано, че подобрява текстурата на кожата и предпазва от увреждане на слънцето. Следващата храна, която да похапвате за блестяща кожа, това е спанакът. Той е богат на витамини, минерали и антиоксиданти, които помагат за подхранване на кожата и насърчаване на здравословен тен. Следващото нещо, което да включите, това са ядките и семената. Бадемите, орехите, ленените семена и семената от чия са отлични източници на хранителни вещества, като витамин Е, омега-3 масни киселини и антиоксиданти, които поддържат здравето на кожата. Пивайте и зелен чай. Той е богат на антиоксиданти, които предпазват кожата от ултравиолетовото увреждане и подобряват еластичността на кожата. Следваща храна това са цитрусовите плодове. Плодове като портокали, грейпфрути и лимони са с високо съдържание на витамин С, който е жизнено важен за синтеза на колаген и здравето на кожата. На последно, но абсолютно не на последно място това е водата. Въпреки че не е храна, поддържането на хидратация чрез пиене на достатъчно вода е от съществено значение за поддържане хидратацията на кожата и здравословен тен.